както виждате, доста днес. Даряват кръв безвъзмездно. Каузата е много добра. Провеждаме на всеки 6 месеца. Как се чувстват колегите преди да дарят кръв, след като я дарят? Ами доста добре, всъщност доста добре. Вие лично дарявала ли сте кръв? Не. Поради лична причина или здравословна? Да. Ами в годината има две национални кампании, пролетна и есена. И сега се провежда, нали, есената кампания за всички университети и училища. И тия дати са за Медицинския университет. Благодаря. Искам да попитам, много ли са кръводарителите по принцип? Ами по принцип на определени обекти така са, може да се каже, задоволително. При вас са оформени, нали, така да има много кръводарители, за което, нали, благодарим. Ще ни помогнете в един етап от дните, за които ще ни трябва кръв за всички лечебни заведения. За първи път ли даряваш кръв? За първи път дарявам кръв. Как се чувстваш преди това? Ами малко ми е притеснено, но не мисля, че е страшно. Защо реши да даряваш кръв? Ами отдавна искам да даря кръв, но не може заради ниско кръвно, но мисля, че вече съм здравословно по-добре и така. Добре, желая ти успех. Знаеш, че колегите, твоите колеги и нашите колеги могат да дойдат и утре на тази кампания, нали? Да, разбира се, агитирам колегите и тотално, те не ще се крият. За кой път даряваш кръв? За втори път. Миналата година в училище имаше пак от тези пътуващите кампании и реших да даря. Как се чувстваш сега, след като дари кръв? Ами често казвам, не усещам разлика. Може би след малко като стана. А миналия път, когато дари кръв, как се чувстваше преди и след това? Преди това бях ентусиазиран, след това бях щастлив, че съм направил нещо добро и че 2 дни няма да ходя на училище. Поради каква причина реши да даряваш кръв и този път? Ами просто така се чувствам, някак се допринасям с нещо, което почти не ми коства усилия и... Да, никакви усилия не ми коства реално. Пък доста хора имат нужда от тази кръв и така помагам на обществото, поне така мисля. What is your name? Mohammed. Which year are you? Second year. Is this the first time that you have donated blood? За първи път ли даряваш кръв? How do you feel right now? Как се чувстваш сега? Okay. Добре. Why did you decide to donate blood? Това е добро дело. It's a good act to do it. The last time you gave blood, how did you feel afterwards? Нищо по-различно, по същия начин. So now you're expecting the same. Okay, all the best. Thank you very much.